Какво става, хора? Аз съм Флеш БГ, с мен е Крис БГ и сега играем Лига. И сега ще играя Релорд на тия. Да, тук направих най-добрия лут. Не. What, човек? Тъско? Да, човек. Да. Няма сърендър тук. Няма. Много чефте, бе. Да, човек, за 40 секунди ще кача клипа. Омага. Чама, да ги обърнем. Ага. Няма, аз следващата игра, човек, ще забравих окраската. What? Да, човек, аз идвам тебе на гама убиват. Който и бе? Който и нещо е? Ало? Кой да помогне, брат? Нали? Естело седи. Кат пън. О, не, няма игра, стоиш, играйте. Седи, сякаш чакам. Седи и чака да му дадат пари. Кът проса какъвто е. Браво, бе. Ние хора тук съпаднахме с едни нубчета и сме... И играем ранкет първо. Ранкет. Точно не са нубчета. Да, виж, че... Значи, първо, ако Красен БГ ни беше звъннал, можеше да биеме. Ама, понеже ми звънна, и аз рипнах, и заради това сега ще загубим. Криско, въобще не се чуваш. Криско, зад нас! Скри се. Не искам да направя флаш джук. И аз и ти ли имаш флаш са? Да. И само е там само някакво флаш джука ми двамата. Чай да отидем хелпнем горе на Езрела. Да, никой не можем да помогнем. Бягай, защото сега идва тъс манячка. Да, човек. Колко са ги идвали тези? Или те виж, ще се оплашиш. 19-1. Куина е 7-3, третото и умира не от мен. Глей, брат, 12-40. Ага. Като кажем, че те са взели 2 дракона. И сега ще бият и барон. Барон! Дина имахме хубаво адеце. О, Езрел, ут! Защо? Да, човек. Можеш ми ни да вземем барона? Да. Че много яко някакво, аз съм със зет, пускам Q на барона и го взимам. На другия отбор го взимах. Ти ще много яко, ако го направя. Но съм го правил, но с дракона. Аз съм късва да така или как? Ах, кое? Човек, не знам така ли какъв, не знам, стана много як флаш джук. Ама той не беше и флаш джук, защото само някой ме гонят и аз флашвам. И те си мислят, че и те в бързината се флашват тука, пак аз флашнах ей тука. Флаш. Да, човек. Да. Аз та гледах и забравих да се съсредоточа. Да, човек. Сори. На път, човек. Колко са ги фидвали тези, дори Блицкранк... 2 игара е 6 кила и гледай какво направи.
Да. Вейгар е все пак 516 ability power. Аз давах много пак. Аз дадах много. Защото човек няма както и клипче го пусна 5 минути и бах тъпата игра, ще е той бе. Да, аз снимах 5 минути. Айде, сори. Бабай. Биве! Шиби го бе, шиби го бе. И ако питате игра, да ви кажа аз. Опа, Вейгар. 5% movement speed. Вейгар, ела ме тука. Не! Браво. Найс флаш. То се е зрел къв смотана към се вкупил. Чай да му скочим на Вейгара. Той мана ли го иде? Май. Да, ти е зрел мана. Аз съм 1952 мана, човек. Ке... Don't touch my friends. Тъчнаха бе. Ти не Сол сме трипъл. брат. Както... Игра